Здравейте, аз съм Тодор Ангелов. Ще започна с петрола и после мина към войната с Иран. Както всички знаете вече, Съединените щати свалиха санкциите от Русия за офшорния петрол. Т.е. петрола, който е натоварен по корабите. Това по последни разчети са около 100 милиона барела. Само че тъй като това е много така разтегливо понятие, кой петрол е натоварен по корабите вече, а тъй като и половината кораби, контрабандния и сенчестия флот на Русия се движи без транспордери, без да се отчита, в общи линии изчитайте, че това количество ще се удвои, ще станат 200 милиона барела, които ще бъдат изтъргувани реално. Съединените щати бяха принудени да разрешат, да махнат тези санкции от Русия, защото в противен случай цената ще да експлодира, а това е много неприятно. Другия момент е, че Европейския съюз изразходва около 10-11 милиона тона барела на ден. Русия, като се разрешили 100 милиона тона, реално може да захрани Евросъюз за 10 дни. Защото петрола, който се нуждае в Азия, може да бъде доставен чрез Китай, чрез Индия, чрез други доставчици, но най-тежка е ситуацията в Европейския съюз. Така че те им махнаха санкциите по отношение на този петрол. Сега, по отношение на войната в Иран, от няколко дни вече Съединените щати се мъчат да преговарят с Иран, защото те войната я изгубиха. И днеска вече изляха достатъчно много данни и изказвания от Американския конгрес, които напълно потвърдиха всичките ми цифри и анализи, като накратко ще кажа какво поискаха. Американците поискаха 50 милиарда от конгреса. Това първо. Второ, конгресмените вече откровено ги критикуват, че те са изразходвали целия запас за няколко години напред на ракети, на бомби, на Томахолк, на Петриоти и на какво ли още не. Тоест, всичко това, което аз ви говорих, че те първо нямат боеприпаси, второ не са готови и така нататък, вече се излезе, то не е тайна, не е колкото и на евроатлантиците и на всички останали да не им се вярваше. Съединените щати просто не са подготвени за съвременна война, не могат да водят съвременна война, не могат да пазят никой, а НАТО е просто една книжна организация, едно НПО. Това нещо искам да го разберете дълбоко и добре. И това вече излезе на бял свят. Това не е пропаганда, това не са клишета, това го има написано черно на бяло, може да си видите обсъжданията в Американския сенат и конгрес. Цифрите, че се произвеждат по 650 Петрията, които само за няколко дена са изразходвани 800 и така нататък, няма да се повтарям. Важното е нещо друго. Сега в момента Съединените щати се чудят как да се махнат от тази война, след като Иран не приема преговори, нещо повече. Иран изрично каза, че иска репарации. Иранците искат репарации, иранците казаха, че Ормуз ще остане затворен и че те няма да се откажат от бойните действия. Нещо повече. Има изказване на офицери, висши офицери от КСИР, че това, че американците ще спрат да воюват, дори това, че те ще си тръгнат, ако не изпълнят иранските условия, Иран няма да спрат да бият по техни активи в Близки изток. Тоест, американците утре могат да се тръгнат, но Иран ще продължи с обстрелите. За Израел да не говорим, там ще има обстрели нон-стоп. Така че ситуацията е много тежка и за Съединените щати, и за Иран. Извинявам се, и за Израел, тя и за Иран е тежка, това не е грешка. Другия момент е, че ситуацията от военна гледна точка вече е стигнала една точка, в която, ако прегледате клипчета за Израел, за Тел Авив, за Иерусалим, там вече падат ирански ракети и няма какво да ги спре. И еврейските градове се бомбардират наред от ирански ракети. Властите вече забраниха да се снимат клипове, да се качват. В целия залив е забранено. Следват наказания и какво ли още не, защото просто става очевидно, че няма кой какво, как да ги пази. От тук нататък това, което ще направят Съединените щати, за мен, аз им давам две дати. Едната е 15-16 март, другата е края на март. Те нямат друг изход, освен да се пробват да направят този десант, който ви го казах към остров Хорк. Защо? Макар че не са го обявили. И аз виждам все повече индикации, че това ще се случи, защото те активираха корпус на морската пехота, който е 2500 човека, но те го увеличиха до 5000 души. Аз силно се надявам да ни направят десанта, защото ако не са се разбрали с Иран един вид, те да направят десанта, после да се договорят да си тръгнат,
там ще стане голяма касапница. А защо конкретно остров Корк? Защото остров Корк, той е на 25 км от иранския бряг и това е основният терминал за износ. През острова минава 90% от петрола на Иран. Има още един друг момент, аз го бях писал в моят телеграм канал. Иранците в момента двойно са си дигнали износа. Те изнасят над 2 милиона барела на ден, т.е. много повече отколкото преди войната. И печелят двойно и тройно повече отколкото преди войната. Т.е. тази война на тях им носи приходи, на всички останали им носи загуби. На Русия също носи приходи. Така че ситуацията е следната. С тази война Съединените щати занулиха страните от залива, показаха, че не могат да воюват, занулиха си боеприпасите и всичките запаси, които имаха, тотално, и сега са в положение да просят пари, не знаят как да се измъкнат. А сега по отношение на щетите, които са нанесли на Иран, те на Иран обявиха, че са унищожили над 60% от пусковите установки. Естествено, тази цифра не е вярна. По-малко са унищожили. Но също така трябва да се вземе предвид, че фабриките на Иран са под земята. Т.е. те са унищожили около 30-40% от пусковите установки до 50%. И то главно по крайбрежието и до планинските райони. Не повече, защото те там не влизат. Но паралелно с това Иран продължава да произвежда пускови, най-вече мобилни установки. Именно на това се дължи факта, че пусковите на ракети от Иран са намалели. Не защото няма ракети, напротив. Той има страшно много ракети. Той не е спрял производство на ракети и на дрони. А просто няма достатъчно пускови установки. Но все още продължават да са много стабилни тия пускови. И другото, което е, иранците вече стрелят все по- и по-прецизно. Естествено, защото руснаци и китайци им дават изключително добро целеоказване. Това вече на всички стана ясно. Така че това е ситуацията. Ако до 15 март Тръмп се вразуми и се споразумеят нещо с иранците и се оттеглят, но трябва да има някакво споразумение, добре. Ако не се вразуми, той ще се опита да направи морски десант и тогава нещата ще излязат извън контрол. Но при всички случаи, каквото и да прави, аз не го виждам тази война да продължи. Това вече не е война, това е начин как да се оттегли повече от края на месеца, защото сега е видно, че нямат боеприпаси. Те затова събират всички тия групировки, концентрират от всякъде авианосни групи, есминци, самолети, какво ли не. Просто има едно огромно движение към Близкия изток. За мен това ще е последното, което ще се опита да направи, да вземе острова, след което уж да се споразумеят с иранците, да им върнат острова и те да се изнесат. Ако не успее, но той да успее и да не успее, ситуацията не може да се държи повече от края на месеца. Поради две причини. Първото е, че ако тази ситуация вече влезе в април по същия начин, първо петрола ще наскочи много над 100. Второ, Европа ще бъде принудена да пусне руския газ и петрол. А пусне ли Европа руски газ и петрол, никога повече няма да ги спре. Те тотално ще изместят американския. Просто това може да бъдете сигурни. Тоест, те ще загубят много бързо това, за което са воювали. Третия момент е, че удара по земеделието. В момента няма суровини за азотни торове, за одобрения, за какво ли не. Изобщо кризата става поголовна и повсеместна. И не на четвърто място на Тръмп скоро има избори. Така че, пак ви казвам, това за мен ще е последния опит нещо да направи, след което трябва да се изнася, или ако не мога да се споразумеят, да прави нещо като морска блокада. В това време иранците ще държат Ормуз затворен, ще бият по американски активи и ще се държи някаква си много висока цена на петрола, над $100, няма да е 200, но всичко ще бъде изключително скъпо в сивата зона между 100 и 200 и изобщо няма да е приятно за европейците. При всички случаи европейците ще пострадат най-много. Това е цялата ситуация и какво ще се случи. На руския фронт няма нищо интересно, освен че руснаците продължават методично да се зачистват Константиновка, да изравняват фронта, да затягат обръча, имат там напредване. Това са най-съществените новини. Запорожието всичко е туширано и последните дни се наблюдава силна позиционна война, защото украинците са получили доставки с дрони и доставки с безпилотни катери. В момента гъмжи небето от дрони и се води просто много сериозна позиционна война, война за надмощие в, както му казват, те малкото небе. По отношение на ударите с тия ракети Storm Shadow, френския и английския посланик са били предупредени, че това ако се повтори, ще ги държат тях отговорни. Тоест било е намекнато, че може да бъде нанесен удари по Франция и по Англия и няма кой да ги запази. Ясно е, че НАТО нищо няма да направи.
Това са най-важните новини от днеска. Мисля, че утре ще има много интересни новини, които ще споделя с вас.